Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Royal Gamer BG и сега ще играя на Clash Royale. Така. Здравейте от мен, аз съм Art Power BG и днес ще помагам на Royal Gamer BG. Добре. За да справи и да събере Crown Chest, с който ще отвори. Така. Съжалявам за шума. Така. Ще пуснем един великан. Пусни бомбар отзад. Бомбар. О, и аз го имам този скил. Не. Да, точно. Така. Добре. Ще наби демидж. Обаче ти му взе кулата и той ще вземе твоята. Не, няма. Ще вземе, Да. аз ти казах. Взема. Много стабилен демидж. Не, няма смисъл от тук. Защо го трикранваш? Декрауни го, що дек. Пусни му един Giant от тук после, след това един Royal Giant, от тук Giant скелетен. Ще пусна един скелет и така. Що? Събира елексир понякога. Аз нямам елексири. Бомбърче. Сега е. Точно. Да, зато си пазя скелетите. Без тях не играя. Пусни му един Giant сет. Ко беше Джани? Голямото е, чакай, ето това. Валикан. За трикранване. Аз почти го убих. Сега ще му пусна и тази ракета. Чакай, не, стой. Само да удари един път Giant и съм доволен. Ох, че го сложих на криво. Хора, това не се Ще му пусна Да, един един бейби драконче. драгон. Бейби драконче. То само с един изстрел и той умира. 2 изстрела беше. Нищо. Тук че трябва да ги задържи. Че става лошо, ако ги пуснем. Не, пак Не, бра. Чакай. Сега дай на мене. Е, така, да, точно. Добре, Бомбърче. Добре, сега всичко отива в моите ръце. Какво той пусна два? Скелета, стилове. Но ние печелим Crown Chest. И сега... Защо плача? И сега ще отворим Crown Chest. Първият чест отворен. Тихо! И... Измами! Да. Добре. Отваряме, чакай по-внимателно. 2 джема, 2 бомбара, 5 миньона, 3 голден хъта и 24 арос. Нищо не стана. О, чакай, в твой дек е добре да използваш 2 бомбара, обаче е хубаво да използваш арос. Ще ги вдигна. 6 лева, добре са. То са добре. Ще ги използваме на място. Ракетата. Не, ракетата добре го направим на лемач. На кой? Абе, на никой няма. Аз вместо великана слагам ти балон. Да го съм балона вместо великана, ако искаш. Не знам аз. Защото балона аз по принцип съм играла с него. Окей, нека още една битка да направим. Да. И сега ще се стараем скоро да вдигнем Pekka's Playhouse. 4-ти, за да можем да спечелим ловичка или Inferno Dragon. Или Legend карта, така пак има Legend карта. Ако се гледа моите видеа, аз имам тази Inferno, Ice Wizard и Graveyard. Да, защото там Вилег. Добре. Сега, грешка. Сега да направим една битка. Съгласен ли си? Да. Да правиш на битката. Ама ти помагам. Опа. Така.
аз ви оставям. Чао, чао и до нови срещи! Добре, хора, сега трябва да победим един бомбар, бай вещице, едно драконче. Добре, хора, ще спра клипа за малко на Игра. И здравейте отново, съжалявам, но бяхме на рожден ден и тортата дойде. Така, на битката ме би противника, сега ще изиграя нова. Така. И съжалявам пак отново за шума. О май гад! Каква комбинация мръсна ми направи? Ще пусна един бомбар да ги гърми. Бомбара гърми. Само тази да ми докопа бомбарчето. О, не, нападат ме. Нещо се намислили. Не знам какво. И така, хора, съжалявам някакъв човек да мен говори. Ех, нахалник. Сега ще го убия. Така, да по-фок певица. Майко, те ме сразиха, аз го сразих. Дами и господа, let's come a good game. И понеже клипа стана малко дълъг, ще спра. Не забравяйте, абонирайте се за мен, също така и за моя приятел Marto Power BG и до скоро!